Сега. Да, додолу. Така. Нормално местото е тук до тая зелената барака. Voy a hacer un video solo para до зелената барака. Стане нещо къща напред. До зелената барака. Така, и от тук вървите, но става много малко место, защото те го броят местото отзад. Значи, но тук... Какво ми прави впечатление? Че така мога яздаш пък колко. Да. Сега, тук тази къщичката по средата с местото надолу, аз го говоря, за да го чуят нещо, после като им го пусна. Ето е къщичката вътре, вие сте виждали всъщност какво представлява. Така, тя е нищо, но ако се купи и тя, на нея искат 10 000 евро. 10 000 евро, обаче това означава, че от тук като се слезе, се слиза додолу. След стълба, още надолу маслиновото дърво, където е. Зад него още са 10 метра надолу, където може да се сложи другата къща и остави един голям двор. Тогава вече местото става наистина хубаво, но... Донде? Да. ¿Hasta dónde llega? Está el mato ese. Ajá. Значи тогава става. Y esto todo aquí, todo. Esto todo. Тогава. Y aquello que es una habitación de 4 metros. Sí. De 4 por 4 llentas. Pero entonces eso, si llegas a comprar eso, eso es un mundo. Eso después vale, ¿qué te voy a decir yo? Eso después vale 300.000 euros. Така става нещо разкошно место. Така става едно разкошно место, но трябва да си купат двете заедно. Значи на това, аз после... Estoy hablando porque estoy grabando. Sí. Y aquí sí, porque después aquí, aquello allí es una media, ya tiene una media cadena esa. Después, sí. Así, mira, después, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si vas a utilizar esto para casa, pero te quedan 3 o 4 cadenas para plantar algo. O poner la casa abajo. Y entre las dos, algo como un patio. Bueno. Vale, pero ahí me van a hacer un grande problema si me pongo una casita de madera. No. ¿No? No. La madera no puede más. Vale. Vale, voy solo por dentro y termino con el vídeo y después hablaremos. Pedro, ¿cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Yo? Sí. Hago 69 79. Y te mueves como un chaval. Bueno, ya estuve regando por aquello bajo. No, de verdad que... Esos cercados son míos. 79 и те mueves muy bien. Solo a terminarlo por dentro. Това е другата малка стаечка. От тук може да се направи врата, да се влезе в другото. Ето го. Така. От тук се излиза сега. Значи тази цялата тераса, която я виждате тук отпред, тя е била затворена. Но като е бил пожар, тя е изгоряла. Значи тук може също се бутне. Това може да стане на къща от 80 квадрата. Ето е другата стая, ето го отгоре покрива. Така. То си е съвсем селска, както се разбрахме, нали, искаме съборетина, за да може да се бути и да се направят нови къщи хубави. Сега. Pedro, ¿y eso qué es? Esto es el baño, ¿no? Es el baño. Pero hay ducha dentro, agua, ¿o no? No. Трябва да се купат двете места, враче. Трябва да се купат двете места и сега трябва да седна с него много сериозно преговарям. Те явно са си го изчислили. Защото другия човек, който ми се с него, това е неговото место. Интересно е, че му търсят само 10 000 евро. Оп, muchas gracias, Pedro. Да. Normalita. Limpia. Sí, Normalita, ¿no? Esto es una casita de campo. Claro, normalita. No, hay donde hacer pipi. Esto es una casa de un pueblo, ¿me conoces? Sí, señor.
Aber es war dann voll, ne? Ма не, Милча, ти не можеш. Иначе къща да купиш, ще ти излиза 350-400 хиляди. И esto es. Esta es la cocina. Está limpia porque esto no le hemos puesto muebles ni nada. Vale, vale. Más o menos a verla por dentro. Se quemó todo. Que tienes tantas llaves que... No sé, güey. И това е някаква кухничка. Esta tenía, el pollo lo tenía aquí. Ага, да, там е била мивката. Entonces puedo aparcar. Добре, той тук и той го може да се използва. Тя има как да се вържи цялата, да се направи голяма. И долу. Абе, не е вероятно, ако се вземе цялото обаче. Ще му кажа за цялото. Добре, това е почека да стане.